Толкова нежен и изпълнен с най-доброто от Алпите. Толкова истински, че само едно парченце ще те отведе там. Нита, едно парченце и си там. Давид се събужда след 18 години в кома. Гадост, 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 гадост! Какво правиш, Давид? Какво правиш? Не знам какво правя. Опитвам се да изпадна в кома. И открива, че всичко, което е познавал, вече не е същото. Стефи! Върна се от Лондон, браво! Внимавай, Кука, да не си настъпиш опашката. Гледайте за първи път в България признатия за най-добър испански комедиен сериал на всички времена «7 живота». Всеки ден от 12 и от 20 часа. Само по BTV Comedy. Гледайте Железен орел 2, понеделник от 23 часа, само по BTV Cinema.